Китайският президент Си Цзинпин настоя за успокояване на ситуацията в Украйна и възобновяване на диалога между Москва и Киев. Той направи това изказване по време на среща в Пекин с Виктор Орбан. Унгарският премиер пристигна днес в Китай, поредната му спирка от дипломатическата му обиколка, която той нарича мирна мисия. Преди Пекин Орбан беше в Киев и Москва. След разговорите с китайския президент ще отпътува за Вашингтон. Си Цзинпин призова международната общност да създаде условия и да окаже помощ и на двете страни за подновяване на прекия диалог и преговорите.